Здравейте, приятели! Днес ще играем една игра, казва се Агарио. Ако някой иска да играе с мен, ето ми името. Биляна Стипсова. И така, да започваме. Така, съм малка. Точката е малка. И сега той я ме гони. И трябва да се крия от тях. От големите мога да се крия, но от малките не, от големите, но не чак толкова големите не мога. От голямите мога. Ето, но този ми е от отбора. По-добре играйте ето на такова, защото иначе ще стане страшно. Те могат да ви защитават, така мисля. Могат и да ви дадат точки. Ако не знаете как да хвърлите точки, от W. Ето, сега ще хвърля. Чакайте. Ето. Още съм малка за това. Така. Ето ме. И така. Например, ето този не е от отбора ми. Мога да се крия тук, защото те ако изядат ето това, могат да станат малки. Но те не искат. Ето и този. Всички червени са от моя отбор. И без това ние след малко ще победим. Изчакайте ме, защото мога да си държа ръката. И стръпна ми ръката и си я подпрях. Ако не знаете как се управлява това с мишката. И Ерик, ако и ти ме гледаш, искам да знаеш, че съжалявам, че те излагах, че нямам компютър. Съжалявам. И бих искала да ми простиш. Ето, сега ще стрелям една точка. Ето, от W. Стрелям. Опитайте ви, ако искате. Ето тези... Какво? О, това е Шарохекс. Това е Шарохекс. Шаро, ела, искам да ми дадеш малко точки.
искате някой да ви даде точки, дайте му и вие. Ако искате, и той ще ви даде май. А ако не ви даде, той сега май ще ви даде. Така, зелените почти свършиха. Сега трябва да изям ето това синьото. И можете да изядете и малките точки. Но ако искате, можете и да си играете с отбори. Аз избирам отбори, защото ми е по-лесно с отбори. Защото те ме защитават, дават ми такива малки точки. И аз изящам всеки. Ето, зелените почти свършиха и ние ще победим. Какво стана? Оправи се. Видяхте ли как жълто на екрана? Но това е от снимането. Изядах. Ето, виждате, че ме защитават. Ето, един ми даде. На камерата се вижда, че съм червена, но аз виждам, че съм оранжева. А те са розови. Той май ще ми даде. Сега ще трябва да изям един. Изядох. Сега трябва да изям ето тази. И той я взема. Добре, този не ме защитава. Чакай да му дам. Дадох на синия. Но не е отбора ми. Извинете, че не снимах. Ето, виждате ли, че е жълто? Сега се оправи. И сега хора, май ще изям този. Гого. Това е Гого.
О, този ми даде. И така, хора, виждате, че аз пораствам. О-о. О, идва някакъв черен. Трябва да се крия някъде. Тръгна натам. Ето ме, Биляна Стипсова. Ако някой иска да играе с мен, добре дошъл. Добре дошъл. Но хора, ако искате да играете с мен, намерете ме, пиша се Биляна Стипсова. Ето тук. И ако ми дадете топче, ето така мога да позная. Ето този ми даде. И така, хора, вече съм голяма. Голяма топка. Но сега ще искам още от него. Ето той ми даде. Ето, пак ми даде. Само да внимавам за това. Хора, не яще това, ако сте голями. Защото може да ви превърне в малки. Сега ще искам още в него, докато не стана много голям. Ще искам този. Ето ме. И това беше от мен, приятели. Станах малко голяма топка. Така, може да се абонирате за канала, ако ви е харесало. Натиснете палец нагоре. Коментирайте клипа, ако ви е харесал.